Здравейте, казвам се Мария Станчева и уча в Софтуерния университет, Софтуни. Започнах образованието си там преди около една година и в момента съм .NET Junior Developer в Axidia. Първата ми среща с Софтуни беше изключително спонтанна, защото до този етап нямах представа какво точно искам да работя и с какво би ми доставило удоволствие да се занимавам. Записах курса Programming Basics, защото няколко мои приятели вече бяха започнали обучението си там и силно ми го препоръчаха. Останах впечатлена още след първата лекция, най-вече заради атмосферата и това да съм сред хора с които споделяме общи интереси и сме горе-долу на една и съща възраст. Реално това, което ми помогна най-много да се реализирам и ми помага всеки ден в работата ми е това, че Софтуни ме научи как да уча и защо точно го уча. Не уча както в гимназията, защото това трябва да се научи, ами реално аз имам желание. И просто университета ми помага по-лесно да се здобия със знанията. На всички кандидатстващи бих препоръчала Софтуни, защото е място с чудесна атмосфера и място, където биха могли да придобият нужните знания за стартиране на тяхната професия.